Днес сме с Димитър Василев. Той е част от отборът на трансплантираните атлети на България, който доскоро взе участие в Европейските игри за трансплантирани в Артем, Нидерландия. Димитър Василев е човек с трансплантиран бъбрек от 4 години. Ще оставя той да разкаже собствената си история. Здравей, Митко, първо, как си? Здравей, Ники. Много ми е приятно първо за това, че се виждаме. Благодаря на Бог, добре съм. Минаха игрите, минаха по един уникален начин, нали, не само за мен, а за целия отбор. За пръв път бяхме рекорден брой хора, 16 атлети, общо бяхме 23 човека, заедно с физиотерапевт, с лекар на отбора, с съпортъри, с тим менеджер. Разкошно се чувствам, беше едно незабравимо време, за което те първо ще разкажа и съм безкрайно благодарен. Страхотно, страхотно. Виждам, че настроението е чудесно след завършика на игрите. Така и трябва според мен. Нека да направим един обзор. Знаем, че ти си получил 2 медала. Можеш ли да разкажеш на кои спортове, в кои състезания участва и откъде дойдоха медалите? Медалите общо взето са божа работа, които дойдоха. В случая при мен се получи от тенис на маса. Това ми е основният спорт, който играя. Там взех бронз. И другата дисциплина, в която така отборно взехме медали, беше walking футбол или ходещ футбол, или футбол за трансплантиране, бих казал аз, тъй като този спорт така е малко променен, за да може да се играе безопасно за хора, които са с трансплантирани органи. Правилата, нали, са малко по-различни, малко по-странни за нормалния зрител, може би, защото там целият матч е 10 минути, имаш 2 полувремена по 5. Нарича се ходещ футбол, защото там ти нямаш право да бягаш. Вътре в терена играят 6 човека, като няма вратар. Вратара или последният човек, той стои пред наказателното поле. Ако ритне топката с крак вътре, се води дуспа. И ако тръгнеш да бягаш назад, или като цяло да бягаш, е фаул. Ако направиш пас, който не е по земя, се вдигне топката, да кажем, до коляното, също е фаул. Правилата са такива, за да може да е осигурена една максимална безопасност. Същевременно това по никакъв начин не лишава самия спорт от неговата тръпка, най-вече от футбола, защото футбол се води. И там е доста интересна историята, понеже няколко дни, по-скоро няколко месеца преди игрите разбрахме, че има такава дисциплина и Ивайло от нашия отбор предложи да съберем отбор за този спорт, като се записахме 10 човека и общо взето, като отидахме там, беше много интересно да видим другите отбори, как тренират, как са надъхани. Нали, разбира се, ние също бяхме. И интересно при нас беше, че ние разбрахме в последния момент, че трябва да си осигурим екипи, които са с номера, понеже тази тениска, с която сега съм аз, тя няма номер. И бащата на едно момче от нашия отбор, на Асен баща му, поздрави специални за Асен и за баща му Валери Николов, който е спонсор на един отбор от село Падеш, мисля, че село, ако не се лъжа, отбора на Спортист, които ни осигуриха екипи и заедно с тези екипи участвахме и не просто играхме, нали, стигнахме до сребърните медали, което е едно огромно постижение. И общо взето беше едно незабравимо усещане. Накратко мога да разкажа как протекоха и самите мачове там. Ние започнахме общо 12 отбора, като те са разделени в 3 групи по 4 и ние бяхме в група с домакините от Нидерландия, с Германия и с Ирландия. Всички общо взето бяха така корави съперници, като първият ни мач беше с Германия, където ги победихме с 2-1 с 2 гола на Асен Николов. В края на матча, буквално малко преди да свърши матча, Асен вкара с 2-1 и общо взето беше голяма радост. Ние така вътрешно си го живяхме, както едно време, когато националният отбор е бил Германия. Това много така ни надъха за напред. След това ни предстоеше мач с Ирландия. Там влязохме уверено след победата и бихме с 2-0. Пак Асен вкара един гол, този път и аз добавих. И след това матчът срещу Нидерландия беше така доста труден, като там, за съжаление, загубихме с 2-1. Аз също добавих едно попадение там, но не беше достатъчно за нещо повече. И дойде време да чакаме класирането, като ние първоначално си мислехме, че излизат първите 6 отбора, т.е. първи и втори от всяка група, но се оказа, че излизат само първите и най-добрия втори. И благодаря на двете победи, които постигнахме като отбор, нали, записахме 6 точки и така продължихме ние и продължихме директно към осмина финалите. Не осмина финалите, извинявай, към полуфиналите, където се изправихме срещу супер здрави отбор на Португалия, които бяха надъхани в момента, в който ги видиш, все едно гледаш Роналдо и компания. Бяха много мотивирани да спечелят и някакси мисля, че ни подцениха дори. Още много интересно матча, като
ние влязохме много сериозно в този матч. Заедно аз с отбора бяхме аз, Жоро Пеев, Асен Николов, Ивайло Генчев, Мартин и доктор Делян Еврев, който положи много усилия и много ни помогна отзад. Като в началото на мача вкарах един гол още в началото, отнех топката на защитник, след това те ни изравниха малко по-късно. Това беше най-драматичният матч. Ние с моят приятел Ивайло цял ден си говорихме как до вечера ни чака това първенство по футбол и как това е някакъв шанс за нас да вземем медали, тъй като в нашите спортове имаше конкуренция и общо взето не бяхме много, как да кажа, настроени, че можем да успеем там, въпреки че бяхме мотивирани, но виждахме реалността и казахме си във футбол ще се борим здраво. И в случая срещу Португалия, след като ни изравниха, буквално малко преди края на матча, те ни вкараха за 2-1 и не оставаше много време. Тежко го преживяхме, викаме си, до тук бяхме, приключи се. И след това в момента, в който бием център, така, мога да кажа, че преживях един звезден миг, защото ми я подадоха и директно от центъра на боц. Ритнах я и влезе, както викаше Веселин Минев, който вкара гол на Базел. И просто ги шокирахме за 2-2 буквално в края на матча. И по този начин се стигнало до Дуспи, където аз и Асен Николов реализирахме Дуспите и победихме Португалия с 2-0, което това ни прати на финал. И реално вече от тук беше нашата голяма победа, защото от 12 отбора никой не очакваше България да се класира на финал. Предвид това, че нашият отбор нито беше обигран при това, нито бяхме запознати какво е ходещия футбол като спорт, дълбочината си. И вече на финала срещнахме здравия отбор на Полша, с който завършихме 0-0 в редовното време и за съжаление на Дуспите ни победиха с 2-0. Но спечелихме сребърните медали, което беше едно уникално преживяване. Част от отбора пропусна да кажа, че са и Румен Поибренски, Богдана, Симеон, Динко. Така че се получи едно много готино футболно преживяване, което ние си го живяхме по много специален начин, защото в крайна сметка на края на първенството България излиза като втори в Европа по ходещ футбол, което е историческо и нещо много специално за всеки от нас. Специално и за мен, тъй като по стечение на обстоятелствата, без да ми е било цел, станах и голмайстор на отбора с 4 гола. Асен остана зад мене с 3, но пък той е с най-много асистенции за нашия отбор, така че не само ние двамата, всички се раздадохме много и си свършихме прекрасно работа, за да имаме така престижните сребърни медали, които в крайна сметка те са награда за нашите лекари, за близките на нашите донори. Тези медали те са резултат от много усилия на много хора, не само от нашите усилия конкретно там на първенството. Те са много назад в историята, има много положени усилия, които ни докарат до тази върхна точка, която се случи днес специално в футбола. В тениса, накратко мога да кажа, че имаше... Може ли само преди да продължим към тениса, имам някакви интересни въпроса, понеже ми стана интересно. Понеже ти обясни, че футболът е с малко по-различни правила, можеш ли да обясниш при Дуспите какъв е регламента, какви са особеностите на Дуспите в този формат? Да, Дуспите не са стандартни. Дуспите се бият от центъра и се бият на празна врата, като идеята е да уцелиш вратата просто, но топката трябва задължително да влезе по земя. Ако е по въздух, не се зачита. И игрището е с размери на едно стандартно игрище, което е за мини футбол. Като когато трябва да се бият Дуспи по този начин от центъра, на пръв поглед изглежда и звучи като нещо лесно, но когато играеш такъв тип първенство и предстоят Дуспи, мога да кажа, че буквално краката ти треперат, сърцето ти пулсира. Аз си погледнах тогава пулса, бях дигнал 160 пулс, така че си има реално напрежение. И това нещо се случва по време на период, в който ние след игрите гледаме постоянно мачове от световното първенство и наистина бяхме така много настроени на футболна вълна. Въобще беше страхотен празник. И само един последен въпрос. Това ли е първото участие на България в този спорт на подобни форуми за игри за трансплантирани спортисти? Това е първото участие и то какво участие само, историческо и много запомнящо се за нас, като мисля, че поставихме началото на бъдещето на ходещия футбол за България, за България Тим Трансплант или отбора на трансплантираните, тъй като до година има световно в Ловен, Белгия, където така си поговорихме след края на тези игри, че пак трябва да съберем отбори да отидем, защото се оказа всъщност, че футбол е нашия спорт. Така е. Поздравления още веднъж за успеха. Това е чудесно. Сега може да продължим към тениса на маса. Тениса на маса е спорт, който аз обичам и редовно играя.
Но за съжаление, в края на февруари получих една контузия, докато тя беше буквално много а, случайно, бих казал. Докато си подавахме една топка за волейбол, разкъсах адуктора на десния си крак и нали, не можа да се възстановя за тези игри. Пропуснах около 2 месеца и нещо тренировки в тениса на маса, но пък изненадващо за мен се представих доста на ниво. Играх срещу унгарец и срещу австриец, момчета с опит в тениса на маса, две момчета, които ние сме се засичали от Португалия още в Лисабон през 2024, така че визуално се знаем, знаех и как играят и направихме много силни и хубави мачове с тях и така се стигна всъщност и до моя бронзов медал, където няма въобще никакви очаквания, както тук в тениса, така и в футбол и някакси когато имаш контузия, нямаш очаквания, нали, победата е още по-сладка, защото някакси си надхвърлил възможностите. Нали, разбира се, аз това го отдавам на не толкова на мои усилия, нали, не казвам, че не съм положил, но го отдавам на вярата ми, на това, че когато вярваш, наистина Господ гледа и ти помага. И съм толкова благодарен, че по такъв начин бях изненадан от Бог и той надхвърли моите очаквания, така се стигна до 2 медала, които са нещо специално за мен, нещо, което чакам от 3 години, но не са специално, защото просто искам да ги притежавам. Специалното в тях е, че те са посветени на близките на моя донор и на лекарите, които направиха моята трансплантация преди 4 години. И това е сладостта на тези медали, да ги вземеш, да ги посветиш и да ги насочиш към тези, които наистина ги заслужават. Е чудесно. Нека да обобщим за нашите зрители, че това е твоето трето участие на подобен форум. Участвал си на Европейските игри за трансплантиране в Лисабон 2024 и Световните игри в Дрезден през миналата година. Да. И не смятам да е последното. До медалите, така ли е? Поправи ме, ако греша. Не те чух, извинявай. Сега стига за първи път до медали, до почетна стълбичка. Поправи ме, ако греша. Да. И просто усещането да се качиш на тази почетна стълбичка, от която предишни години си гледал само как други хора се качват, твоите опоненти са там, е много специално, защото всъщност виждаш, че и това е възможно. Възможно е, когато положиш усилия, възможно е да се случат неща, за които някакси си бленувал и вече те са реалност. И общо взето, наистина, момента, в който нали, на награждаването на двата медала беше така много специален вътрешен момент, който чаках. Даже аз изпълням след ходещия футбол, когато аз вкарах гол на Португалия в последната секунда буквално и стигнахме от 2-2, след това ги победихме. Аз виждах как съотборниците около мен се радват, но аз не можах тогава да се зарадвам, просто бях в някакъв културен шок и просто в главата ми беше, леле Господи, какво направи, нали? И как се стигна от тук, че по този най-приятен начин за мен, нали, да се стигне до една желана награда. Разкошно беше просто. И когато нещо чакаш толкова дълго време, страшно сладко е, когато го постигнеш. Е страхотно, наистина доста мотивиращо. И можеш ли само накратко да обясниш какво беше различното в тези европейски игри от другите форуми, в които си участвал? Как ги почувствах? По-специални ли бяха? Малко на шега. Различното беше, че за първ път отидох контузен и някак си без очаквания, докато предишни години, особено и първия и втория път на Европейското Португалия, отидох много мотивиран, тренирах колкото мога и тогава. И видях, че тогава съперниците ми не бяха кой знае колко по-силни от мене, просто една идея над мене и това беше достатъчно за тях, за да ме преодолеят. Вече в Дрезден на световното конкуренцията беше огромна, особено в ракетните спортове, като тенис на маса, бадминтон. Там вече срещнах хора от Азия, тайландци, които имаше и японци, които буквално ми показаха откъде изгрява слънцето. Така че конкуренцията беше много голяма. Там мисля, че и аз не бях толкова подготвен, въпреки че главата си мислех, че отивам натрениран, готов. И в момента дали аз целогодишно полагах усилия, нали, не само в залата по тенис, но и вкъщи навън. Тренирах тялото си доколкото може. Но именно заради това, което се случи, контузията има предвид, няма големи очаквания. И даже имаше един момент, в който се замислях, си казах, дали изобщо си заслужава да отида, въпреки че при нас спорта не е най-важното нещо. Ние там отиваме с кауза за донорството, за да видят хората, че след трансплантация човек може да живее един много пълноценен живот. И когато ние отидем там и печелим медали,
това се отразява в медиите. Въпреки че те медалите не са най-важни, преживяването е важно, с което ние контактуваме с хора, преживели подобни неща в други държави, виждаме какво е положението с донорството и трансплантациите в другите държави. Идеята там е да черпим опит, да видим какво може да направим тук. И когато ние сме много, както този път бяхме 16 атлети, това много повече се отразява и в медиите, и в страната ни. И това е тежестта, за която се борим, за да бъдем чути, да се види всъщност, че може и така, може да се живее с трансплантирани органи и всъщност да кажем, че има надежда за хората, които чакат от другата страна, защото ние не сме някакви хора с връзки. Ние сме хора, които сме влезли в списка на чакащи, сме чакали за трансплантация и тя се е случила един ден. Поне моята история беше така. След 4 годишно чакане, нали, ми се обадиха един ден по телефона, казаха, че има донорска ситуация и в случая имах така шанса от Господ да бъда избран за трансплантация и благодаря пак на него, всичко е наред до ден днешен. Различното беше, че сме и много хора, и много сплотен отбор. И някак си взаимно си давахме енергия всеки ден, подкрепа, защото имаше състезания. Ние бяхме 7 дни в Арнем, този град в Холандия, и от сутрин до вечер бяхме заедно. Вечеряхме и закусвахме заедно. И ходехме по състезания заедно, подкрепяхме се. И имаше един специален български дух, който просто се усещаше. Просто хората виждаха онези момчета и момичета с зелени тениски, които навсякъде са като отбор. Радват се, смеят се, прегръщат се, подкрепят се. Това мисля, че беше много специално и различното тази година. Не казвам, че предишна година не е било така, но просто този път количеството и качеството на отбора беше много осезаемо. Страхотно, нали? Нека да обобщим, че освен както за теб, така и за останалият български отбор, игрите са били доста успешни. Вие се върнахте с голяма доза медали. Да. Всички от нашия отбор положиха много усилия и в тренировките, и в подготовката преди игрите. И това така успя да донесе на България общо 24 медала, което пак е рекорд за страната ни, за отбора на трансплантираните атлети. Като общо завършихме от 24 държави, мисля, че бяха, да. 24 държави, ние сме 11 по медали, което е, мисля, че едно достойно постижение, тъй като имаше отбори като Англия, като Унгария, които се явяват с много повече атлети от нас. Унгария мисля, че бяха с над 70, Англия бяха, ако не се лъжа, над 100 атлета, домакините от Холандия, от Нидерландия, естествено и те бяха много голяма бройка, над 100 атлета. Така че нормално е, когато сме по-малко да печелим и по-малко медали, но за 16 човека 24 мисля, че надскочи нашите очаквания отново. Като тук нещо важно имам да добавя. Последните 2 дни, петък и събота, отложиха редица дисциплини в леката атлетика, понеже в Нидерландия имаше така рекордни горещини, температурата стигна до 37 градуса и предвид това, че ние сме трансплантирани атлети, решиха от правителството на Нидерландия, забраниха всякакви състезания, всякакви, идва ми тази дума, ивенти, човек, въпреки че всякакви организирани събития на открито, да, тогава ги забраниха и така, за съжаление, някои атлета от нашия отбор не успяха да се включат в техните дисциплини, за които бяха тренирали. Иначе там също се очакваше да вземем немалко медали, тъй като Богдана, Сергей и Мартин бяха изключително подготвени атлети. Надявам се да не пропусна някой, но мисля, че главно те бяха в леката атлетика. Много тъжно наистина, че не са успели да вземат участие в дисциплините си. А как се справяхте по време на тези супер горещини, които са били в Нидерландия? Виж, аз съм от Пловдив, така че за мен това беше един нормален ден, една нормална седмица. Тук през лятото стига даже до 45 градуса от време на време. Аз си го преживях съвсем нормално, нали? Усещаше се някаква жега, не мисля, че беше нещо толкова, как да кажа, крайно, но същевременно мисля, че беше адекватно решението на организацията в Нидерландия да вземе това решение да се прекратят игрите, тъй като човешкият живот и човешкото здраве са най-важните неща и по-добре да отложим едни състезания, отколкото да рискуваме здравето и живота дори на един човек. Така че дори повечето атлети, които чакаха с нетърпение и се бяха готвили година за техните спортове в леката атлетика, макар леко разочаровани и тъжни, заради това, че се отменят тяхното състезание, те много хуманно и човешки проявиха разбиране и нямаше скандали, просто имаше разбиране от двете страни, което поздравления за това. Даже последната вечер, всяка вечер игрите за трансплантиране, независимо европейски или световни, те завършват с една
гала вечеря се води, но това е просто вечеря, на която се събираме всички, която си казваме едно последно чао и до следващия път. И това е време на забавление, така да кажа. Време да се видим с останалите, време просто да си направим снимки, да си поговорим с другите. И този път на гала вечерята помолиха да се изправят всички атлети, които не можаха да вземат участие и просто всички ги ръкопляскахме на тях, защото те също са едни много големи герои. Те са хора преминали през различни видове трансплантация, хора, които са били на ръба на смъртта и се подготвили и са готови сега да тичат по толкова жив начин в живота. Така че всичките ни адмирации бяха насочени към тях и просто поклон пред тези хора, които вярвам, че пред тях просто предстоят много разкошни състезания. Дано наистина. И сега ти сподели, че сте много сплотени като екип, така българската общност на трансплантирани спортисти. Можеш ли да ни разкажеш, когато се върнахте тук на българска земя, дали поддържате контакт, дали продължавате да се виждате така след вече изминалата над седмица от края на игрите? Да, разбира се, още даже на летището, като се разделихме, като кацахме на летището в България, просто така се спогледахме с един леко носталгичен поглед и си казахме, без да го изговаряме, леле каква седмица преживяхме всъщност. Мисля, че описах достатъчно добре тази седмица в разговора до тук. И просто ние, нали, не само сега ще поддържаме връзка, ние поддържахме връзка още преди игрите с някои от състезателите. Ние се познаваме от години заради това, че ние се борим за една обща кауза, не само по тези европейски и световни игри за трансплантиране. Ние го правим и в България чрез различни събития и организации. И в случая ние до ден днешен поддържаме връзка, даже сега, понеже има все още мач от световното първенство с част от отбора, си говорим за тях, имаме обща група във Viber, в която постоянно тече както сериозна информация. Сега има много интервюта в националните телевизии, слава богу за което, защото когато видим тези интервюта, че нашите усилия са отразени, това е една награда за нас. Тоест, нали, не медалите са наградата, която е толкова търсена, наградата е да могат да ни видят, не за да се покажем ние, а за да видят хората, че има надежда. Това е главната цел и нашето послание към правителството е просто, че ние си свършихме нашата работа, сега е време те да направят нещо, защото към днешна дата мисля, че има около 9 донорски ситуации в България, отново на последно място в Европа по донорство и трансплантации. Друг факт е, че само 6 човека от 16 в нашия отбор бяха с трансплантации в България направени. Всичко това говори за пагубното ниво на донорство и трансплантации в България, за което не е виновно обществото, не са виновни хората. Виновни са хората по високите етажи. Част от властите, които до ден днешен си затварят трансплантациите. И те първа предстои много, много работа по тази тема и ние всеки един от нас, от отбора на трансплантираните, националния ни отбор е на линия да помогне с каквото може. Много е, как да кажа, много е съществено, че хора като нас са отбор, са близки приятели, защото ние имаме един голям общ проблем, срещу който да се изправим и това е донорството и трансплантацията у нас, срещу които ние трябва да се борим, за да има някакво развитие. Тъй като сме били от другата страна и много добре знаем колко е тежко да чакаш за орган, в който чакат още над 1000 човека и от тези 1000 човека шанса да изберат точно теб е много малък. И може би хората в списка на чакащите по същия начин си мислят в момента, но ако мога аз нещо да им кажа, това е, че няма нищо невъзможно. Моята трансплантация беше изключително сложна за България. Аз нямах дори нормален пикочен мехур. Трябваше да ми се направи изкуствен такъв, който много трудно се направи. В няколко болници ми бяха отказали, защото имаше огромен риск за живота. И когато се направи тази операция, след това 4 години по-късно се стигна до трансплантацията ми на бъбрек, се стигна до това, че в медиите излезе едно заглавие. За пръв път в България се направи трансплантация на бъбрек, която пациентът преди това има изкуствен пикочен мехур. И това беше историческо и уникален случай за България. И щом на обикновен човек като мен, нали, може да се случи, вярвам, че всеки трябва да се хване здраво за надеждата. Надеждата за мен е Бог. Всеки избира какво да бъде. Ако трябва аз да насоча някой, бих казал директно вярвай, и то не в себе си, вярва в нещо по-голямо от тебе, в нещо истинско. И това е Бог, защото, нали, отива малко духовно разговора, но вярата е нещо, което крепи човека и без нея сме изгубени, особено когато
и животът ти е на път да бъде изгубен. Така че това е момент, в който можем да се замислим за смисъла на живота, за това, че не случайно сме тук сме с мисия. И аз, примерно, никой не съм си представил, че ще бъда част от някакъв тип национален отбор, а към днешна дата даже и медалист съм, което, нали, надхвърля всякакви мои очаквания и това го казвам с огромна благодарност към Господ. Казвам го с благодарност и към Георги и Ана Пееви, които така са ни двигатели за донорство и трансплантацията у нас. Георги е трансплантиран от 10 години със сърце, има и трансплантиран бъбрек и един голям пример за човек, който не е спрял да се бори, донорство и трансплантацията у нас да бъдат по-добре, да бъдат развити. Ани Пеева е негова жена. Тя е нашия тим менеджер, който беше тим менеджер и в Лисабон и се справи по един уникален начин. Искрени благодарности към нея, защото следеше всичко, постоянно ни даваше адекватна информация. Въобще тези хора дадоха толкова много от времето си, за да можем ние да се почувстваме добре, готови, да имаме един ясен график, който да следваме. Благодарни сме на доктор Делан Неврев от болница Лозенец, който беше лекар на отбора. Благодарни сме на професор Стефания Беломъжева, която беше нашия физиотерапевт, която също се справи отлично. На нашите съпортъри, които също бяха навсякъде на тези игри. Така че сърцата ни са пълни с благодарност след връщането ни от Арнем и със сигурност първо предстоят още много срещи помежду ни, в което да плануваме за напред, нали, не просто как и къде да отидем, а какво да направим, че да има някакво развитие при нас в България за тази ужасно тежка тема, защото, за съжаление, хора в списъка на чакащите ни дочакват трансплантация. Това е огромната борба, която ние искаме да променим и да размърдаме тази застояла вода. Добре, много силни думи, благодаря ти. И като за финал един последен въпрос само, какво предстои за отбора на България от тук нататък? Като за начало предстои да си почине малко този отбор, тъй като в Арнем тази седмица беше изключително натоварна. Ние спахме изключително малко, може би по 3-4 часа на нощ, даже 4 мисля, че са много, защото сега за по-запалните фенове на футбола, нали, нямаше просто състезания за трансплантиране. Там имаше и световно първенство, което ние следяхме така с огромен интерес. И графика ни там беше такъв, че ние ставахме в 6 сутринта, закуската ни беше от 6:30 в 7 часа и малко идваше автобус, който да ни забере, тъй като ние живеехме в едно като спортно селище в гората, което беше на 5 км от града, където бяха състезанията. И всяка сутрин този автобус ни забираше и ни караше до залите. След това ни връщаше. И всичко беше много интензивно там. Като сега предстои наистина една почивка за всеки един от нас, всеки както си е организирал, както я разбира. Предстои да се върнем към ежедневието и ние огромна част от нас вече сме го направили. До година в Белгия е световното първенство за трансплантирани. Една така бъдеща голяма цел пред нас, която тази година в нашия отбор имаше много дебютанти, хора, които за пръв път участват на тези игри. Аз видях просто искрата в очите им. Видях как те дадоха всичко от себе си в своите спортове и в момента, в който приключи тяхното участие, те си казаха добре, в момента мина супер, нямам търпение за до година. Нямам търпение отново да тренирам, цяла година да се подготвя и да се представя по най-добрия начин за до година световните игри. Така че това е нещо, което ние чакаме с нетърпение. И не само това. Предстоят събития у нас свързани с донорство и трансплантациите, предстоят разговори, в които ще видим как те ще се развият, за да може да има някаква промяна. Най-вече за това, за което ние се борим. Разбирам, добре. Много ти благодаря за участието ти при нас. Аз също много ти благодаря, Ники. Искам само, като за последно, от мое име, на целият екип на Спортни новини да изкажа заслужените аплаузи и поздравления към теб и целият отбор на трансплантирани състезатели за чудесното представяне, абсолютно достойното представяне. Много сме горди с вас и ви пожелаваме другата година да надградите още по-добро представяне. Благодаря ти много. Искам и се само едни последни думи да споделя нещо много кратко. Благодаря на вас, че отразихте, нали, немалка част от нашето участие, но се случи нещо много вдъхновяващо на тези игри. И това вдъхновяващо нещо, то си има име. Това е името на Елена Митова, 12-годишно момиченце от Асеновград, което беше нашия талисман на отбора. Дете, което ние в момента, в който видяхме, веднага усетихме, че ще си стане много бързи приятели. Тя стана така нашия главен двигател и
и ни мотивираше във всяко едно състезание. Тя в нейния спорт плуване спечели 5 медала. Ако не се лъжа, 2 златни и 3 сребърни. И просто даде пример на толкова много хора, че живота е нещо уникално. Тя е претърпяла трансплантации на стволови клетки и към днешна дата има 5 медала от европейско първенство. Това дете плува по уникален начин. Истински спортист, храни се като спортист. От друга гледна точка, пък когато си говорим с нея, виждаме как тя мисли като голям човек. Навсякъде тя ни носеше вода в бадминтона, в тенисна маста, в ходещия футбол, навсякъде тя беше до нас и ни носеше бутилки с вода, за да не оставаме жадни. Просто това дете по един много приятен начин шокира всеки един от нас и ни мотивира още повече за до година за тези спортни събития. Специални поздрави на Нели, на нейната майка Гина, както и на всички останали участници. Нали, няма да тръгна да ги изреждам, да не пропусна някой, но просто прекрасно беше и бяхме един прекрасен отбор, който вярвам, че никой няма да забрави тези дни в Нидерландия. Страхотно. Ние имахме възможността да говорим с Елена и нейната майка преди самите игри. Наистина, детето чудо бих го нарекал. Аз със сигурност доста впечатлен останах от това, което е постигнала в Арнем спрямо нейната история. Наистина, само единствено поздравления за това, което се е случило. И така. Да. Наистина, там може да срещнем много примери и Ели беше една от тях. И какво щастие всъщност е това, че тя пак е точно от нашия отбор. Разбирам напълно. Благодаря ти още веднъж. Мисля, че Благодаря се ти, аз, получи разговор. Надявам се да ти е харесало и надявам се съвсем скоро пак да се срещнем. Нямам търпение. Така че благодаря ти за цялото внимание и благодаря на екипа на Спортните новини, че бяхте така отворни към нас да ни отразите, защото това не е никак малка помощ. Това е нашата цел да се случват такива новини. Да има в медиите добри новини, в това, че хора преживяли нещо тежко, в крайна сметка имат вече една голяма цел пред себе си. Така че да.